Пленарната зала депутатите приеха удължаването на удължения бюджет за 2022 година. Финансовият министър Асен Василев обеща пред депутатите бюджетът за тази година да е готов до края на юли и то с дефицит от 3%. Възможно ли е това да се случи без да се пипат данъците, без да се въвежда данък свръхпечалба, а и да бъдат запазени социалните плащания? Разговаряме с икономическия анализатор и бив заместник министър на икономиката Никола Янков. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. На първо четене беше одобрено още едно удължаване на миналогодишния бюджет. Какви разплащания са приоритети, кои ще останат на втори план? Всъщност за един месец това нещо може ли да се случи? Това няма всъщност никакво значение, защото не е важно кои плащания ще се правят първи, кои втори, а какво всъщност стои зад цифрите в държавния бюджет. Това са въпроси, които никой не задава. За какво ще се харчат парите на българските граждани, на българските фирми следващата година? Вие знаете ли, аз не знам, не съм сигурен, никой не го е артикулирал. Така че ние все още чакаме да отговорите на тези въпроси. Преди всичко, за да се произнесем дали 3% дефицит е добро или лошо нещо и да разберем дали ще плащаме по-високи данъци до година. А ясна ли е политиката на този нов бюджет, който ще ни се представи? Именно там е проблема. Думата политика липсва от обществения дебат за бюджета. Всъщност бюджетът е една табличка, която е измерител на различни политики, които трябва да бъдат предложени от политическите партии. Не от финансовия министър, подчертавам. Той не е човека, който еднолично може да определя какво ще се случва в тази държава, какви данъци ще плащаме, какво ще финансира държавата или какво няма да финансира държавата, което също е толкова важно. По-скоро това е ролята на политическите партии в парламента, които оглушително мълчат. И всички чакаме някакси един човек, случайно в момента се казва Асен Василев, може да се казва както си искате, да ни каже какво ще се случва в нашата държава в следващите една-две години. Това е ненормално. Е, този срок от един месец, той е обозрим ли? Може ли това да се случи за един месец? Не може да се изпишат. Първо трябва да се артикулират политиките, за които ще се погрижи държавата в следващите години, тази година включително и следващата, и след това тези политики да се измерят в цифри и да се впишат в бюджет. Това е малко по-дълъг процес. Но общо взето две теми чуваме от парламента, когато става въпрос за бюджета. Дефицит от 3% и включително и днешния разговор между депутатите. Трябва ли да се бърка в сребърния фонд? Оттам ли трябва да се вземат парите? Откъде ще дойдат парите? Как е предвидено? Какво трябва да се случи в новата финансова рамка? Парите ще дойдат от нашите данъци. Това означава ли, че ще ни дигат данъците, защото... Това зависи от цифрите в бюджет, които отразяват политиките, които държавата ще води на база на заявените приоритети от политическите партии, които не са заявени. Тоест ние не знаем за какво държавата ще харчи нашите пари, за какво няма да ги харчи. Така че дали бюджет ще е на 0 дефицит, на 1% дефицит, 2% дефицит или на 3% излишък, всъщност, защо не? Не мога да ви кажа дали това е добре или лошо в момента. Никой не е казал къде ще отидат нашите пари. Добре, ако се посегне на тези пари в Сребърния фонд, това не е ли твърде рисковано? Дори днес Корнелия Нинова отиде още по-далеч, като каза, че тези пари още няма да се върнат. Имахме такива прецеденти преди. Всъщност не е само Сребърния фонд, в така наречения фискален резерв има няколко законово задължителни фонда. Примерно там, освен Сребърния фонд, е и фонда за извеждане от експлоатация на ядрени съоръжения, на АЕЦ Козлодуй, в който също има доста парички. Това се научи да отидете да вземате касичката на детето ви, което 2-3 години е спестявало пари в нея, да ги изхарчите и да му обещаете един ден да ги върнете. Това не трябва да се прави, разбира се. Не е добра идея. Това, че Сребърния фонд го спасихме в кавички от лапите на Министерски съвет в момента, не значи, че останалите фондове, които са в фискалния резерв, няма да бъдат оплюскани за ново време. Това не трябва да се допуска. А дълг? Дълга значи дефицит. Дефицит се финансира с дългове. Да. Държавата харчи повече, отколкото събира, съответно разликата финансира с дълг. Дълга е резултативна величина от решенията на държавата да финансира този или онзи приоритет. И съответно да дигне или да не вдигне данъците, съответно. Но тези неща не ги чуваме като дебат всъщност. Ние не знаем за какво става въпрос с вас. А този фокус върху дефицита от 3%, какво ако не е 3%? Какво ако е по-висок? И ще се лиши ли нещо от нещо държавата, ако се фокусираме и да бъде 3% точно? България имала няколко години с бюджетни излишъци, тогава нямаше нищо. Никакви лишения нямаше, нали така? Тоест хората даже не го усетиха по такъв начин. 3% е формалният критерий по Маастрихт за влизане в еврозоната и затова това е границата, за която се говори най-много. Но ако примерно ние говорим, ако тази граница беше 2%, сега с вас щяхме да говорим за 2% дефицит, нали така? Тоест причината да казваме числото 3
Не, че ние знаеме какво стои зад него като цифри, като милиарди, а защото просто такава е границата в Мастрихтския договор. Така че този дебат по принцип е безмислен. Да, но имаше преди това един друг бюджет, където тази цифра беше 6. Имаме в момента база за сравнение. Едните предлагат 6%, сега имаме идея да го направим 3%, значи трябва да затегнем коланите. И въпросът е откъде ще вземем пари, от кои разходи ще се лишим, кое ще бъде най-зле за нас, като данъкоплатци, и кое ще ни успокои, ще ни направи дните по-добри. Точно така. Всички чакаме отговорите на тези въпроси от депутатите в Народно събрание и в бюджетна комисия конкретно. Те трябва да ги дадат, а не министъра на финансите. А според вас кой е най-лошия вариант? За какво да се внимава? Като чуем да знаем, че не е добре. По принцип не е добра идея да се правят големи бюджетни дефицити, защото това вдига инфлацията в държавата, както сме говорили друг път, което значи, че най-бедните хора ще бъдат ударени най-лошо. Приоритет на държавата би трябвало да ограничи инфлационните процеси, защото инфлацията е данъка върху бедните. Така че не само от друга гледна точка, че държавата трябва да има фискална стабилност, което е добре за инвестициите и ще в средносрочен план ще доведе до по-голяма икономическа активност и чужди инвеститори тук. А и заради факта, че ние не искаме да обедняваме от инфлация, трябва да имаме дисциплинирани бюджетни политики. Но, както казах, цифрите за бюджета трябва да отразяват политиките или приоритетите на политическите партии. Те не трябва да са просто една табличка с числа, която е нахвърлена от финансовия министър в момента. А в тези политики влиза ли увеличаване на заплатите? Заплатите в България за щастие зависят от частния сектор. Държавата по принцип може да увеличава заплатите на чиновниците в бюджетната сфера. Които не са малко. Те са били увеличавани изпреварващо с темпа спрямо инфлацията през последните години, както и пенсиите междувременно. Пенсиите са пораснали с над 90% за период, в който инфлацията е пораснала с около 34%. Така че България е на първо място в Европейския съюз по ръст на реални доходи и през последните, така бих казал, 20-ти на години като темп, говоря спрямо брутния вътрешен продукт, както и на реално нарастване на покупателната способност на населението. Разбира се, нашите доходи са все пак най-низките, но въпреки всичко темпът ни е най-висок като ръст и все пак ние изпреварваме ръста на инфлация като ръст на доходите. Понеже сме към края на разговора, само да ви помоля за една прогноза. Очаквате ли и каква да бъде инфлацията в следващите месеци до края на годината? Надявам се инфлацията да е доста по-ниска от миналогодишната, но това зависи още веднъж от бюджетната политика. Ако държавата се разпиштоли, грубо казано, и започне да разхвърля пари напред-назад и субсидира цени, както беше до сега, нищо хубаво няма да ни чака като вдигане на цени. Благодарим ви за това участие. Така се разделяме. Приятен вечер с BTV.